Професионалното изпълнение на цокълната област е основно изискване, за да може топлоизолационната система да функционира добре. Цокълната област обхваща зоната на водните пръски до минимум 30 см над земната повърхност, както и подземната област, която допълнително се изолира с шпакловъчна маса. Като цокълна изолация са подходящи ЕПС плоскости с релефна повърхност и незначително водопоглъщане, така наречените високо експандирани стиропорни плоскости. Те са с незначително напрежение, както и използваните често в тази област екструдирани Хикс ПС плоскости. Цокълните плоскости се залепват и армират с подходящо за системата лепило. В подпериметърната зона залепването може да стане с шпакловъчна маса. Над кота терен, цокълните изолационни плоскости се захващат с минимум 2 дюбела на плоскост в горната част на хидроизолацията на зидарията. Плоскостите се покриват с непрекъсната армирана хастарна мазилка върху цялата зидария или наличните Хикс ПС плоскости. След технологичното време, до областта, граничеща с земната повърхност, се нанасят съответните завършващи мазилки, които са подходящи за топлоизолационни системи. В областта, която граничи с земята, като хидроизолация, се нанася шпакловка OptiFlex на няколко пласта с четка или смаламашка. При еластично възстановяващ се цокъл се препоръчва за оптимален завършек цокълен пластмасов профил. За топлотехническо оптимиране се препоръчва изработката на подравнен с повърхността цокъл. При наличието на цокълни улами се препоръчва използването на профил, който да ги припокрива и който е без поддържащи фуги.